Здравейте, приятели, и добре дошли отново при ASMR Знание. Днес ще ви разкажа за таен тунел, който свързва Родопите с Дунав. Неподозирана връзка между Северна и Южна България съществува дълбоко под земята. Твърдението е на радиестезиста доцент Ангел Калинов. Според него, подземен и таен за масите величествен тунел прекосява почти цялата територия на страната ни. Преди да стане радиестезист, доцент Калинов е бил дълги години начело на катедрата по генетика към Висшия селско-стопански институт в Пловдив. Ангел Калинов е влизал в тунела и дава детайли за незнайния подземен път. Ширината му е 7 метра, копан е още от траките. Може да се влезе в него от параклиса Свети Димитър, който се намира до Асеновата крепост. Началото на самия тунел е в полите на Родопите, минава под Стара планина и древната крепост Арчар. Под дъното на река Дунав и излиза в Румъния. Според доцент Калинов, цялата територия на величествените Родопи е прорязана от подобни подземни пътища, в които могат да минават и коне. Поредица от тунели има и край Белендаж, край скалния феномен са и големите тракийски съкровища, скрити в пещери край Момин камък и Равен камък. Има предание, според което лично владетелят Александър Македонски е дарил златна колесница на светилището, твърди доцент Калинов. Генетикът радиестезист има карта на Белендажките подземия, на която са посочени 3 ултара към самата зала. Има точно 6 входа, като 2 от тях са използваеми, до останалите трябва да се копае. Един от подземните пътища излиза над Бачково, където се намира защитеният природен обект. Червената стена, според доцент Калинов, има точно описание за една от тамошните пещери. Бронзова врата в 61-я тунел и няколко стъпала след нея. Тунелът има пряка връзка с Бачковския манастир още от стари времена. На днешното място, на което е разположена Бачковската света обител, се е намирало светилище на траките. Недалеч от Белендаж, край Пилния път, самият доцент Калинов е разкрил изкривалищата на Вълчан войвода. Пещерите, според Калинов, са били ползвани като тайници и от много други хайдути. На този етап човешки крак не е стъпвал в пещерите и никой не знае какво е скрито в тях. Страх от смъртоносни капани в проходите е причина да не бъдат изследвани дългите пещери. С внушителният тунел, който стига чак до Румъния, са свързвани и депетата в Пловдив, твърди още доцент Калинов. Според него, над село Марково, където минавал тъмният тайнствен подземен проход, Александър Македонски е имал палат. Именно в двореца е била скрита цялата плячка от завоевателните персийски походи на полководеца. Доцент Калинов, който се е здобил с прозвището Пловдивският Индиана Джонс, се е натъкнал на 7 прохода под Младежкия хълм в Пловдив. Всички те водят към масивна гробница на тракийски владетел. Близо до Младежкия хълм
се е стигало селище. Хората от древния град са влизали в светилището по подземен път, за да направят своите жертвоприношения. През същото тепе е минавал и канал с минерална вода. Целебната течност е идвала от родопите и е влизала направо в царския дворец на Бунарчика. Палатът е бил построен от траките, но след години е бил модернизиран от Филип Македонски. Александър Македонски пък е обитавал двореца като малък, а самият Аристотел е пристигал отдалеч, за да го обучава. Големи бани е имал в двореца на Бунарчика. Същата тази минерална вода има Капташ и край село Войводиново, откъдето продължава до Хисаря, твърди Калинов. Възрастните пловдивчани още помнят минералния извор на Бунарчика, който е пресъхнал след големия земен трус от 1928 година. С точност самият Ангел Калинов е установил, че дворецът е бил само на 40 метра от ресторант Големия Бунарчик. Радиестезистът е убеден, че главният вход на палата може да бъде открит, ако се копае в района на тенис кортовете под паметника на Алеша. Трихълмието в Пловдив крие неподозирани съкровени тайни, като златна колесница, подобна на тази на Александър Македонски, стои скрита в недрата на Стария град. Под него минава част от трасето на подземния тунел, слиза на амфитеатъра. Единият от входовете на тунела може да видите зад иконната галерия в Стария Пловдив, като това е само едно от разклоненията на подземния път. В част от другите разклонения има несметни съкровища, категоричен е доцент Калинов. Поличбите обаче вървят ръка за ръка с авантюризма на много изследователи. Историята разказва за експедиция от Франция, която влязла в тунела под Стария град и не се върнала. Това се случило преди 90 години и до ден днешен няма и помен от французите. Свещеник от църквата Свети Константин и Елена пази ключа към входа и не го дава на никого. Според доцент Калинов, днес ще може доста по-безопасно да се проникне в тунела, по чието трасе със сигурност има редица капани и пропадания. Със специална екипировка може да бъде разкрита цялата подземна мрежа, за да стане достъпна за хората. Това беше за днес, приятели. Надявам се, че ви беше интересно и ще се видим следващия път.